Славим се, дружина! Да сме се събрали понабрали тази нощ полунощ, все овчари, все копачи. Път пътвахме, трум-друмувахме, поселим китки и изпотрошихме. Дори стигнем то с нашия стар стариник стар доманик, че малко му похлопахме, много му потропахме, че му изкъртихме чимшир порти. Чимшир порти с късъци на едно. Той не беше някой лош човек, зъл човек, да грабне коли, вили и копрали да ни изгони извън дворове. Най-си беше добър човек. Добър човек, Божа Кравичка. Бръкна в крум джобови, извади китка на актари, отвори пъстри съндъци, извади един вид прибит кравай, а на кравая кръст до като. Кръст до като сребро и злато. Кому брата злато дал, злато му салей. Кому брата сребро дал, сребро му салей. А на то с нашия стар стариник, стар доманик, през пръга да му се прилей. И аз да кажа амин, дружна! Амин!
О!